Здравейте всички, това е следващия клип. Тук ще разгледаме друг калкулатор. Този повече ми изглежда като някакви наредени жилярани бомбонки, но е значително по-простичък. Има някой... Изглежда много навградения в ромовите. Този има приплъзване на страни, има синус, косинус, тангенс, асинус, предполагам, че е това, а косинус, а тангенс и така нататък. Логове и подобия. Както казах и в миналия клип, математиците знаят повече. Тук обичам как се нареждат. Виждате процеса. Равно. Делено на 45 по, да кажем, 7. Този калкулатор на мен значително повече ми харесва. Казва се Shake Calc. И в ревюто му в магазина пишеше, че когато го разклатите смята, но така, тъй като не мога да ви покажа как ще стане или ще загубя връзка с монитора, най-вероятно няма да опитвам. Така пробваме Clear 56 плюс 6 плюс 8 70. Не думай. Калкулатор ще е много просто. Някакви настройки. Basic. Има. Тема. Имаме теми. Елегант. Да видим. Това е... не е толкова жирано. За жалост. Класик. Изобщо темите са като една, разделена на няколко графи, бих казал. Но най-ме кефи жираната. Enable Shake Detection. Това е когато, както ви казах, ако разклатите телефона, той да смята. Feedback, това е да вибрира когато натиснете. Аз лично въобще не го харесвам. Това е тема. Честно казвам, точно това не разбрах за кое е, но както и да е. Различни стойности. И този калкулатор не е за подценяване. Общо взето това е, както виждате, това е просто елка с някакви допълнителни функции. На мен лично ми харесва начина, по който изписва смятането. Благодаря ви, че гледахте клипа, очаквайте още.